Здравейте хора, аз съм Дат и днес ще качвам втори епизод на Chess Scene. Там докъдето стигнахме, продължаваме. Значи ние предишния път, докато се спомням, почваме арена 8, да. И сега ще събираме за Legendary Chest. Само намаля звука. Canon, Rocket, Spirits. Значи ние предишния път включихме нови карти. Видим кои. Айде бе. Айде бе. Ох, хора, връщам се до този клип свърши. И така, хора, този клип свърши. Така продължаваме. Spirits, ето ги. Трябва ни 20. Арена 8. Продължаваме. Арена 9. Но още не ми се отключва, затова не продължаваме с честовете. Спирити. Гоблин ход. Добре. Отваряме. Голд. Барбериани. Весла. Спирити. Пека. Много я обичам тази пека. Така. Отваряме 405 парички. Едно Инферно Тауър. Едно мускетар. 35 зап. Така. Отваряме 380 голд. Барбериани. Бомбар. Драйвер. Добре, биват. Така. 3300, гоблин не ми трябва, скелетон не ми трябва, арчери, нищо не ми. 547 парички, Нил Хорц, 3 мускетар, скелетонс, рокет, голд, роял джайант, рейд барбериани, бива. Отваряме. Голд, зап, бомбър, Бауър. Бауър. Силя. Искам да го намеря къде е тук. 400 пари за апгрейд. Толкова ли скъп бе? Отварям. Тесла. Тулин Старс. Барберини. Отварям. Голд. Гайант. Тесла. Томпсон. Лапира. Отваряме. Голд. Royal Giant. Барберин Хот. Нос. Отваряме. Мускетарс. Royal Giant. Минуите. Гоблин Хът. Така, мега минимум. Това бива. Клонинг. Отлично много карта хора клоне. Не знам карта клонинг. Значи включихме нова карта. Само искам да я погледна. Това бива. Клонинг. Искам да видя къде е. Той май най-удобно. Да, е тук. Клоне. Някакъв клонинг. Не знам какво е. Не го съм използвал до сега. 50 парички. Супер Гоблинс. Арчери. Ворон. Найхт. Колко бързо отваряме толкова. Бързо.
Баталрам, добре. Отваряме. Така. War Spirits, Мускитар, добре. Gold, Tombstone, Archery, Mortar, Inferno Tower. Gold, Battle Burna, Cannon, Пари, Arrows, Mini Pekka, Burna, Gold, Zap, Goblins, Burna, Tesla, добре биват. Tombstone, Rocket, Archer, Gold, Battle Giant, Warm Gold, Arrows, Inferno Tower, Archery. Нищо яко. Gold, Royal Giant, Titanium, Knight, Gold, Tombstone, Barbarian, Cannon, Mortar. Нищо яко хора. Gold, Elixir, Knight, Mega Minion, Gold, Battle Ram, Zap, Tesla, Cannon, Elite Barbarian. Добре бива. Gold, Grider, Arrow, Gold, Elixir, Weapon, Примтар. Хора, се върнах след малко. И хора, продължаваме. Събрах точно 300 купи, отворих краун честа и ми даде 1000 лева. И аз продължавам честове. Тесла. Ще имам безплатни. За да отворим Legendary чест. Ще бъде епичен. Ще затворя очите, когато вземем да го отваряме, защото искам да ми се падне нещо ново, а нещо старо. Направо ще. Искам хора или Електровизор, или Heavy Dragon, добре, супер. Или Електровизор, или Lumberjack. Айде хора, момент на истината настъпи. Така. Ето го. Отварям. Inferno Dragon. Хора. Точно тази тъпа карта. Вижте вече колко имам, 9. Тъпа карта. Изхъбих толкова пари за една тъпа карта. Вие даже не ми... Но сега ще кача левел. Пак ще натрупаме парички. Голд, Тесла. Добре, отваряме силвърки. Голд, Морта, Уизърд. Инферно, на другия път може да бъде нещо друго, яко да ни се падне. Молим се. Отваряме много. Големото отваряме 217. Към. Отваряме. Търговни. Всичко е тук. Това Giant Fast Pits. Много има Fast Pits, но не ми трябва. Отваряме. Аре бе, толкова малкото 38 левел. Рейдж. Добре, рейдж. Блъка. No. Ай, Спирит, супер, това бива. Бе, кога ще точно другия левел, бе? Вижте, хора, вижте колко малко и не мога да кача другия левел. Айде, 36 милиона. Yes, хора. Да вземем още малко парички. Ми краун. Отваряме. Супер пари. Мускитар. Супер Гоблинс. Балон. Рокет. Така. Имаме за още едно. Още толкова пари. Арос. Барбариани. Бомбър.
Уич, супер. Хограйдер. Много тъпо. Ето го. Искам да ми се падне. Някоя яката, но някоя от Люмбер или Електро, но както виждате нищо яко не се пада, така че Баталрам. Отваряне. Нищо. Или хора. Нещо бива, но искам Електро. Или бък Люмберджак. Един от двата искам да спечеля. Любимата ми карта е Принцеса и... Не, Ice Wizard. Ice Wizard да ми е любимата карта. Най-любимия ми този. Отваряме. Хора ще върна след малко. Така хора, върнахме се. Тук изпълнихме всичко. И ми даде. Не само хора. Фри. Моментът на истината настъпи. Отваряме. Електроизард! Yes! Хора! Yes! Yes! Супер! Направо предпадам хора. Електроизард ни се падна. О, че имаме IC Електро. Направо предпадам. Имаме Електроизард. Една от най-мощните карти в тази игра. Ето я най-отдолу. Много ме кефи. Така. Да намерим къде. Електро. Ето го. Хора. Любимата ми карта. Не, любимата ми е Айс, но и всички Уизърд ми са любими. Айс Голем. Имаме за апгрейдване. Ще го апгрейдна. Добре, апгрейднах си го. Yes. Сам като видях, че ми е на фри, нямаше как да не пусна. И хора, мисля да приключвам този клип, защото стана много дълг и стана много късно. Стана 9:30 точно. И най-важното от този епизод е, че спечелихме Електро Уизърд. Просто го погледнете. Ето го. Много е много силен. Другия път поне ще се надявам да спечеля хора Lumberjack и това ще бъде най-голямото достижение. И така, чао, до другия път.